Ja, er hatte Tickets, der müsste hier stehen. Die haben die alle schon. You know Aishwarya Rai. Oh, wow. Aishwarya Rai. Raj Kapoor. Oh, Kapoor. Raj Kapoor. How you know that? Gold. Dilana. Geschafft jetzt kann man in den ersten 5 rein werden. Also nicht die guten ersten 5, sondern the next to go, yeah. Dankeschön, danke. Was ist das einfach, Bruder? Ja, Mann.
Уважаеми гости, госпожи и господа, добре дошли на тържествената церемония по връчване на дипломите на Факултета по медицина към Медицински университет Варна. Представям ви абсолвентите от випуск 2024. Можете ли по-силно да аплодирате? Ето това вече е аплодиране. Моля всички да станат прави за посрещане на академичното ръководство и академичния съвет на Медицински университет Варна. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. Facilis formose, viva omnes virginis, facilis formose, viva et mulieris, tenere amabilis, bone laboriose, bone laboriose. Viva et res publica, et quidem regit, viva et res publica, et quidem regit, viva nostra civitas, mecenatum caritas, quenos iebot regit, quenos iebot regit. Представям ви академичното ръководство на Медицински университет професор доктор Параскев Стоянов, Варна. Професор доктор Димитър Райков, ректор на Медицински университет Варна. Професор доктор Алберт. В името на Аполон Лечителя, в името на Хигия, в името на Панацея. И в името на всички богове и богини, които вземам за свидетели. Поемам върху себе си тази клетва. На учителя, който ме е учил да лекувам, ще гледам като на баща. Ще му помагам да живее и ще му давам каквото му е нужно. И ще гледам децата му като свои братя. Ако те поискат да изучат нашето изкуство, аз ще ги обуча без пари и без никакви задължения в бъдеще.
Ще ги уча на принципите на медицината. Ще им давам обширни обяснения. Ще им развивам доктрината като на свои деца, както на тях, така и на учениците си, които са записани при мен и които са положили клетва. Аз ще препоръчвам на болните подходящ режим според познанията си и ще ги защитавам от всички вредни неща. Никога и никому няма да препоръчвам употребата на отрови. И ще отказвам да давам на когото и да било подобно нещо. Когато влизам в някоя къща, това ще бъде само за да лекувам някой болен. Като се предпазвам от всякаква волна неправда и най-вече от всякакви сластолюбия към жените и мъжете, били те свободни или роби. Всичко, каквото видя или чуя при изпълнението на своята професия или извън нея, и което не бива да се разправя, аз ще го пазя в тайна и ще го смятам за нещо свещено. Ще запазя тази клетва, без да я нарушавам, дано живея дълго време. За да преуспея в изкуството и да стана прочут във веки веков. Като пазя тази клетва и не престъпя нищо от нея. Ако пък сторя обратното, нека ме сполети ранна смърт и вечна забрава. Заклевам се, че по силите на знанията си ще върша всичко, в което се кълна. Заклех се! Заклех се! Заклех се! Вече е назначен като специализант в клиниката по вътрешните болести. На доктор Кърчев му е предоставена възможност да бъде назначен и като асистент към катедрата по пропедевтика на вътрешните болести към Медицински университет Варна. Доктор Кърчев си към българския фолклор. Народният хор е носител на награди от международни и национални конкурси. Има реализирани множество участия в концерти и видеоклипове.
Медени гласове са лауреати на предаването на Българското национално радио «Млади фолклорни таланти» за 2024 година. Ще чуем българските народни песни на многоглас "Полегнала е Тодора", "Бре Петрунко", "Вечеряй Радо" и шопски припевки. Да ги посрещнем с аплодисменти! Всичко бе, няма да достигна моята вяра, няма как да стигна там над мен. Няма да намерят път към мен, няма да отнемат моята вяра, има смисъл да се боря днес.
people. Are you ready for the lady in the garden of evil? I'm gonna be the greatest in a golden cathedral. I'll be praying for the faithless, and if you lose, ooh, hey look what I made it. Hey look what I made it. Everything's coming up aces, aces. She thinks that she don't wait, don't wait. I said, hey look what I made it. Dr. Marilyn Rose Noshi. Dr. Alexander Slavchev Lutskanov. Dr. Johannes Müller. Dr. Jebin Gijoy Matu. Dr. Petya Койчева-Георгиева. Dr. Sung Chun. Dr. Anupam Sachi John. Dr. Milkias Hatter Gabriel Sehaye. Dr. Anita Antonova Marinova. Сега ще ви помоля да благодарите на хората, които бяха неотлъчно до вас и ви подкрепяха безрезервно през годините на обучението ви. Вашите семейства, моля, аплодирайте ги! Честито! Шапки го!